приятели, Живко Иванов на 70 години. Също сутрин е неговият рожден ден и по този повод той открива една великолепна, богата, разнообразна живописна изложба в Бургаската художествена галерия. Предната изложба, която прави тук, беше по повод неговата 60 годишна. Всъщност това е, може би, най-емоционалният в момента художник, колорист, живописец в нашия град. И както казва господин Йорданов, Дялко Йорданов, художник в чистия му вид, който успява да си изкара и прехраната с изобразително изкуство. Тъй като хората на изкуството, които са музиканти, артисти, художници, успяват да оживеят само със своето изкуство, са може би около 2% от света. Това е официално. Така или иначе, тази изложба носи едно голямо вътрешно така духовно удовлетворение, тъй като аз съм наблюдавал как хората харесват картините на Живака. Те просто реагират повече на света, тъй като композицията е понякога по-условна, по-абстрактна, понякога по-конкретна, но те реагират наистина на света и на емоцията, която той е вложил вътре в своята картина. Тъй като на практика това е състоянието на духа. Той по-скоро рисува вътре духа, рисува страстта. В картините му се излъчва една любов към рисуването и живописта и той се го носи при целият си живот със себе си. Но за да ви кажа нещо много повече за Живко Иванов, ще дам думата на господин Дялко Иванов. Когато станах на 33 години, си казах, то всичко свърши. Аз вече устарях, моля вам, и започнах да пиша едни такива стихотворения, които ставаха песни, младостта си отива, устаряваме бавно, не устарява и любов. И когато станах на 50, си казах, то наистина всичко свърши. Като станах на 60, си казах, то всичко сега започва. Като станах на 70, като Живко, си казах, достигнеш ли върха, какво? Продължавай нагоре. Все едно какво е това нагоре. Живко Иванов обаче, без да се самоповтаря, продължава да бъде все така сложен и четивен, нещо колоритен и романтичен, все така инфантилен и чист във възприемането на света. И все така способен да изненадва, дори да изненадва самия себе си. Така ли е? Добре дошли, забравя да кажа на куп. Един по един не може да обърна внимание на всеки. Добре дошли и сега. Господин, който благодарявам много, че не знам как да е. Това е долу. Нищо, аз съм тук само да поздравя Живко Иванов. Достатъчно е да се каже неговото име и това говори много за него. Част от оберлицата на творческото самочувствие на нашия град. Неговото име е емблема за нас. Уважавам го и го обичам и община Бургас се гордее с неговите картини. Да подчертая, че съм Живко Иванов в Бургас. Толкова много се обичам. Тук голям любимец е, влягам и се бутам всяко внука ми. Да, внука ми Борил, кръста и надавам с Живко. Помогнаха ми много приятели, семейството ми скоро. Здравка и Жора, къде е? Благодаря. Здравка и благодаря. И много приятели. Ами са лекуващите доктори от София. Издаваха специално. За мен е... Но как дължим? Те ми подариха живот. Да. Ами, да се стигаме. Ами, заправя
беше така, щях да говоря други неща, но нещо не покрепя. Заповядайте, гледайте, аз ще нека да видя малко. Кой друг участник да заповядайте? Да, кой много за здраве. Искам да се предадете дома, да ви бъде по-цветно.